Къде сме? Какво? Вау! Мога ли да отида първи? Какво е това? Хлебарки! Какъв кошмар! Ужасни са! Хайде! Какво имам? Интересно. Какво е това? Има нещо вътре. Кликни тук. Чудесно! Отърви се от него. И това не работи. Добре. Вау! Това е страхотно! Искам да го опитам. Толкова е кисело. Много кисело и много вкусно. Вау! Искам още. Колко кисело. Това изглежда наистина забавно. Мога ли аз да опитам? Няма начин. Това е мое. Какво? Добре. Какво? Свърши ли? Така трябва да бъде. Вау, какъв хубав ден за сладолед. Вкусно е. Граната. Помощ! Помогни ми! Какво? Не избухна ли? Сладоледът ми. О, не. Не. Всичко това е заради теб. Грррр. Това е. Ти развали сладоледа ми. Твой ред! О, не! Какво? Хлебарки! Не, те са толкова отвратителни. Но е наистина добро. Харесва ли ти? Да, много. Какво? Къде е хлебарката? Не мога да я имам. В устата ми. Какъв кошмар! Махай се! Това е за теб. Няма да ям другите. Да, ще ядеш. Това е отвратително. Не искам. Да, но имам идея. Нека добавим магия към изображението. Гледай внимателно. 1, 2, 3. Вау! Това е най-добрия ми сладолед. Какво е това? Какво хвърлят там през цялото време? Спрете! О, не! Сладоледа ми отново е развален. Какво трябва да направя? Всичко е заради тях. Развали ми сладоледа 2 пъти. Ето един за теб. Знаеш как да саботираш. Вау! Сега е мой ред. Какво ме очаква? Вау, малка тоалетна. Толкова сладко. И какво има вътре? Това е прах, в който да потопя този близалка. Чудя се какъв ще е вкусът. Искам да го опитам. Толкова е вкусно. Имам нужда от още. Още и още и още. Вторият. Да, перфектен е. Хей, не можеш ли да измислиш по-вкусен? Не мога да спра. По-добре отвори твоя. Няма проблем. Имам и вкусен. Това е страхотно. Бих искал да го изям. Трябва първо да поръсиш желираните бомбони и след това да добавиш специалния гел към тях. Виж колко яко изглежда това. Вау! А сега най-важното – да напълниш желираните бомбони с гел, така че да е невъзможно да се откъснеш. Да, искам скоро да го опитам. О, кисело е, но вкусът е невероятен. Искам да ги изям всичките. Ами, какво ще кажеш да споделя с теб, а ти с мен? Защо не? Дай ми твоите близалки. Ще сложа моя гел върху тях. Разбира се, това трябва да стане перфектно на вкус. Да, вау, това е толкова готино. Благодаря. А това е за теб. Страхотно. Искам да опитам какъв ще е вкусът на мармалада. Много добре, на здраве за нас. Какво страхотно нещо е това. Да, вкусно е. Виж, син език. И аз? Еха, сега съм първи. Какво имаме там? Лего? Те са просто части от Лего. Какво им е толкова специалното? Не можеш дори да ги ядеш. О, каква е тази миризма? Ах, това е шоколад. Да, толкова е вкусно. Перфектно е. И имам толкова много от тези детайли. Ще построя най-красивия замък от тях. Определено никога не съм виждал такъв. Вау! Това е... Вау! Моят перфектен замък е готов. Страхотно. Да. Това ще бъде дом на най-добрата кралица някога. Може ли? Не може. Отвори твоя. Добре тогава. О, какво е това? Изглежда наистина красиво. Искам скоро да го опитам. Не се отваря.
Не е достатъчно силно. Не е малко. Достатъчно е. Ще ти докажа. Опа, твърде много. Ти си пълен хаос. Разля всичко. Но аз го отворих и сега ще ти покажа, че и аз мога да направя нещо. Ще го сложа така и проработи. О, моята кола! Не е зле. Не е зле. А сега всичко това отива в устата ми. Красиво! Наистина е! О, какво? Защо гориш? С люти чушки ли си? Трябва да прочетеш какво е написано. Не мога повече. О, не, моят замък! Какво правиш? Спри, топи се. О, идея! Надявам се това да помогне да угасим пламъците. Свърших. Няма повече горене. О, това мина! Но моят замък, всичко, което остана от него е локва. Как може да го изгориш? Пяна, това е толкова страхотно! Целия съм в пяна! Нека го направим заедно този път! Вау, това е красиво! Моят изглежда като охлюв. Изглежда страхотно. Ти първи! С удоволствие! Това е сладко червило. Определено трябва да го сложиш на устните си. Това е слой като този. Изглеждаш великолепно. Благодаря. Какво е това? Бомбони? Искам да ги изсипя на чиния. Виж колко красиво се изсипват. Много ми харесва. А сега най-важният момент. Вкусна целувка. Имам бомбони по цялите си устни. Виж колко е страхотно. Яко. Сега трябва да го оближем и да го опитаме. Това е магично. Хей, просто е вкусно. Да, мой ред е. Виж, имам летящи очи на пръчки. Подхождат ли ми? Все едно е направено за мен. Перфектно е. Имам и бомбони. Ще ги поръся и върху моята чиния. Ау! Наистина е много забавно да ги разбиваш. И готово. Следващата стъпка са очите. Ще ги сложа в спагетите и ще станат още по-вкусни. Толкова са приятни за дъвчене. Наистина е хубаво. Добре, че имам още едно око. Ще го изям и аз. Наистина ли е толкова вкусно? Бих искал да го опитам и аз. Наистина. И има нещо в тези пръчици. Те са невероятно вкусни. О, ще те поканя. Това е толкова апетитно. Остана още една пръчица. Вида, какво има? Защо си толкова тъжна? Какво да направя? Искаш ли да ти купя питие? Това за мен ли е? Много благодаря. Няма защо. И така, какъв е вкусът? Да, просто е невероятно. Бандата се е събрала за уикенд филмов маратон и разбира се, всеки е донесъл закуски за себе си. Въпреки това, Хейли има доста повече от Рейчел. Хей, това не е честно! И аз искам толкова много чипс! Чакайте, нито един от вас не е видял огромната купа на Фред. Ах, ето го. Уау, той не може да изяде всичко това. Аз вече гледам само трохи. Фред явно е мислил напред. Колко торби изсипа в тази купа, човече? Всички, които успя да намериш. Фред, приятелю, не искаш ли да споделиш няколко чипса с мен? Да, и с мен също. Съжалявам, но не, момиче. Това е достатъчно само за мен. Хайде, Фред, можеш да отделиш няколко. Имаш достатъчно, за да нахраниш поне 5 души. Внимавай, момичетата са на едно мнение и изглежда решени да направят твоите чипсове свои. Хей, какво става? Това са моите! Пусни ги! Внимавай! Иначе ще се разсипят! Виждаш ли? Казах ти. Ако беше се съгласил да споделиш, щеше да имаш още. А сега виж какво стана. Наистина тъжно. Ах, това бяха любимите ми. Вие двамата. Време е за първия рунд тогава. Нашето трио е готово да яде, докато не се пръсне. Особено Фред, на когото току-що му откраднаха закуските. Фред, не се притеснявай за това. Ще има всякакви вкусни лакомства за пробване. Повече отколкото ще знаеш какво да правиш с тях наистина. Първо, нека разберем колко ще получи всеки. Покажете ни вече. О, човече! Отново получавам най-малко. Ха-ха, момичета, справедливостта възтържествува и най-голямата порция определено ще бъде моя.
И аз получавам същото количество. Да видим какво ви очаква под тези. О, 3 чини с броколи! Това наистина изглежда вкусно, нали, Фред? Защо тази физиономия, човече? Не обичаш ли пресни зеленчуци? Това само показва, че по-голямото не винаги е по-добро. Запомнете това, деца. Рейчел, покажи на класа как се прави. Наистина не е толкова зле. Всъщност е по-добре, отколкото си мислех. Яденето на зеленчуци не е толкова лошо, когато е в малка порция като тази. О, да! Предполагам, че съм наред. О, това е страхотно! Вау! Хейли, днес си истински тревопасен. Наслаждаваш ли се на заешката си храна? Малко промяна след онези чипсове, нали? Мислиш ли да станеш веган? Добре, Фред, не позволявай на момичетата да те надминат. Свали това дърво. Не! Ужас! Не мога да ям това! Какво е това? Това е кутията за наказания, Фред. За тези, които отказват да изпълнят предизвикателството и да изядат това, което е пред тях. Щипки по челото. О, човече! Приготви се, приятелю! Рейчел и аз не приемаме тази отговорност лекомислено. 1, 2, 3, бам! Дръж се, Фред! Може да се обърнат нещата! Направо към бизнеса, какво ядем и колко за всеки. Това е риск и в двата случая за тези момчета, но всичко е честно в любовта и предизвикателствата. Надявам се този път да имам повече късмет. О, бих казал, че има голяма вероятност да имаш или не. Всичко зависи от това, което е приготвено за теб. Време е да вдигнете капаците, деца. Не! Да? Сериозно? Пържени картофи? Какво ще кажеш за това, Фред? Потичат ли ти лигите вече? О, да, малко мазна храна прави чудеса за душата. Най-накрая. О, не! Наистина? Едно цяло пържено картофче? Това е почти по-лошо от нищо. Сега Рейчел и Фред от друга страна имат истински пир с пържени картофи. Не казвайте на родителите си за това, иначе няма да ви позволят да ядете повече поне седмица. Хапвайте, момчета. Не ги оставяйте да изтинат. Вау, Фред, сигурен ли си, че можеш да се правиш с всичко това? Да, разбира се, че можеш. И се наслади на това лакомство, докато можеш. Кой знае какво ще бъде следващото? Ей, какво мислите, че правите вие двамата? Ръцете долу! Ти изяде своето, сега седи тихо и гледай как аз ям моето. Мога да изям 2 пъти повече. Нали и вие, момичета? Готови или не, време е за трети рунд. Всички са толкова нервни, колкото бяха и за първия. Никога не знаеш колко ще трябва да изядеш или какво ще бъде. Това прави това предизвикателство страхотно. Може да е нещо, което никога не би докоснал в живота си, ако не беше това, но тук няма измъкване. Или ядеш, или се изправяш пред последствията. А кой иска да бъде ощипан или нещо по-лошо? Нека да погледнем последното ястие. Какво е това? Водорасли. Изглежда така. Това е рибен кошмар. Това дори ядливо ли е? О, не! И тази миризма. Вред! Ще трябва да започнеш. Трябва да дадеш пример на другите двама как да се справят с екзотични храни. Ето, виждаш ли? Не беше толкова зле. Рач, какво ще кажеш? Уху! Някой си търси белята. Какво казва кутията? Яйце на главата ми? Как е това там? Ха-ха-ха-ха. Хейли, а ти какво ще кажеш? Хапвай, госпожице. Хейли, какво ти става? Събуди се! Рейчел ще се справи. Тя и Хейли са приятелки от дълго време и тя напълно осъзнава, че Хейли просто се опитва да избегне да изяде своята порция. Знаем какво се опитваш да направиш. Изтегли вече листче. Трябва ли и аз да се намажа с яйце по лицето? О, човече! Звъняхте ли? Тук съм, за да помогна и на двамата. Хвани и 1, и 2. О, вау! Сега става наистина забавно.
Дай им малко разместване. Хубаво е да си този, който раздава картите. Теоретично можеш да направиш малък фокус и да оставиш най-добрата за себе си, но мисля, че Фред ги разбърка толкова добре, че няма представа коя е коя. Освен това, кой знае какво се сервира. По-добре ли е да вземеш голямата или малката чиния? Само един начин да разберем голямото разкритие, момчета. Вау! Сиренева, хрупкава, вкусотие. Това е красиво! Един от тези трима е особено доволен, а именно Хейли. Вижте тази планина пред нея. Планината Чедър. Сладкият Фред си мислеше, че има предимство и виж как се развиха нещата. Случва се и на най-добрите от нас, човече. Наслади се на малката си чиния. Най-накрая нещо, което искам да ям. Рейчел, да се състезаваме, а? Тези момичета могат да ядат. Къде го побират всичко това? Толкова ли сте гладни или какво? Вече дори не дъвчете. Моля, без задавяне. Просто ги довърши вече. Няма нужда да търкаш сол в раната ми с твоето хрупане. Какво ми става днес с чипса? Аз не съм кърпа. Прекалявате, хора. Голям, най-големият, искам голямата чиния. Имам добро предчувствие и няма да гледам как всички останали изяждат всичко хубаво повече. Вау! Съжалявам, голямо момче, но този път най-доброто и най-голямото ще бъде мое. Среден? Поне няма да е малък, това е нещо. Да, добре. Нека просто видим каква храна е това. Да, точно това, на което се надявах. Ура! Нямам нищо против това. Класическо италианско удоволствие беше приготвено за групата като подарък. Всички се надявахте на нещо супер апетитно. Ето го, няма нищо по-добро от пица. Всеки гурман има своя любим стил, а да опитваш хапка по хапка не е най-лошото нещо, нали, Рейчел? Можехме да те оставим без нищо. Може да е по-зле. Скъпа. Вау. Фред, защо бързаш? Никой няма да ти вземе парчето. Или е толкова вкусно, че не можеш да се сдържиш. Добре, повече няма да се оплаквам. Всичко е наред. Хейли не се шегува и няма да прави бъркотия. Салфетката е добър детайл, а с такова голямо парче вероятно ще бъде полезна. Успех, дама! Как такъв малък човек ще изяде това огромно парче? С удоволствие така. Очевидно. Рейчел, как смееш? Рейчел, това не е позволено, момиче. Правилата казват да държиш ръцете си за себе си. И за нарушаването на това правило, за съжаление, ще трябва да платиш. Рисувай. Какво? Не! Лъжица ласаби? Не ям люти храни. Дори и да го направиш, не мисля, че някой е готов за такъв вид задача. От добрата страна, нищо няма да може да те шокира след това. И можеш да се похвалиш на всеки, когато видиш, че си преодолял най-лошото. Гори, толкова гори. След толкова много различни храни, сега би било чудесно време за рестарт. Разбира се, би било хубаво да се разтегнеш на някой плаж или да изгориш някой от тези калории, но играта продължава въпреки това и всички сме в това за дълго време. Как всеки ще реагира на картата, която ще получи, е мистерия на този етап. Преди да знаят какво трябва да ядат, няма как да се знае. Вау! О, да! О, да! Орео! Хубава! Вау! Хубава! Изглежда, че молитвите ви са били чути. Това лакомство е, за да можете всички да се отпуснете малко и да се насладите на любимите си бисквити с най-близките си приятели, без да се притеснявате за нищо друго. И няма значение колко са начинията ви, всички сме приятели тук, а правилата не казват нищо за споделяне. За какво друго са най-добрите приятели? Нали така? Какво ще кажете, момичета? Мисля, че Фред би бил ужасно благодарен и щастлив, ако всички обедините ресурсите си. Не мислите ли? Добре. О, да! Вау! Наистина ли? Всички тези за мен ли са? Не съвсем. Всички тези са за вас. Ето малко мляко за добро.
И господа, момчета и момичета, за ваше удоволствие, ви представяме диня. Големи, средни и малки размери. Изберете си! Всъщност, изберете своя избор би било по-точно. Разбира се, ще бъде вкусно, независимо каква част остане на нашите участници. Не можете да сбъркате с диня. Нека картите паднат, както им е писано. Добре, ура. Не. Ла при татко, голямо момче! Това нещо е по-голямо от главата ми. Така че, Хейли, как е твоят мини пъпеш? Не ми казвай, че не е добър. Мисля, че просто си твърде ревнива към другите, за да му се насладиш. Вау! Вау, Рейч! Как го направи това? Да не си майстор на плодови нинджи? Браво на уменията ти! Толкова е сочно и вкусно! Спри малко, момиче, иначе ще изядеш всичко, включително кората. Фред, готов ли си да последваш примера? Готино. Динята, като най-големия плод, е най-добрия плод. Да, натъпкан съм догоре. Финалната линия е в полезрението на нашето трио. Остава само последният кръг. И това обещава да бъде нещо наистина специално. Не можем просто да завършим предизвикателството без голям финал. Кой е готов да види какво има на масата за големия финал? Щили чушки? Това вече е горещо мнение. Какво ще кажете, момчета? Готови ли сте да вдигнете нивото? Тогава давайте! Време е да се отделят момчетата от мъжете. О, това е толкова люто! Гори! Доста впечатляващо представяне от Фред. Момичета, надявам се, че не ви изплаши. Хейли, добре ли си? Вода. Вода. Хей, можем да имаме вода? Никой не ми каза. Това е последният рунд. Всичко е възможно, човече. Рейчел, съчувствам ти, момиче, но ти можеш да се справиш. Сладко е! Няма начин! Не мога да повярвам на късмета си. Кой би предположил, че чушките могат да бъдат толкова вкусни? Юху! Дайте ми очила тука. Какво? Поничка, ще направиш ли една? Да видим. Да, ще направя. Готов съм. Бих се радвал да направя този поничка за теб. Първо ще изсипя тестото в тази машина за понички. Добре, ще запълня всички места. Това е. Перфектно. Сега ще я затворя. И ще почакам малко. И ще направя перфектните дъгови понички, защото обикновените понички са толкова скучни. Моите ще са най-розови, най-забавни и разбира се най-вкусни. Определено ще спечеля това предизвикателство. Какъв добър човек си! Това е страхотно! Ще успееш! А ти какво мислиш? Разбира се, че черните понички са най-вкусни, но нещо липсва. Разбира се, някой вкусен сос. Хент, помогни ми с това. Хайде! Какъв ужас! Страх ме е от това! Дай ми купата тук. Добре. Сега имам място да излея ягодовия сос. А сега ще използвам това. Ще бъде по-удобно да украсявам поничките по този начин. Това е, което ми трябва. Трябва да ги развеселим. Какво е това? Това е просто ягодов сос. Това беше нелепо. Сега ще украся поничките си с сос и най-вкусната глазура. Декорацията е просто блестяща. Те са красиви и вкусни. Някои страшни. И моите красиви донати са готови. Ще ги разпределя и поръся с пудра захар. Това е толкова класическо. Много вкусна рецепта. Да, това е, което ти трябва. Много добре. Виж. Готино! И виж моите понички. Най-обикновени, много хубави панталони. Ще те видя много.
Все още много. Просто знак. Искам да ги поръся. С захарни пръчици. Не, Бен! Какъв стегнат капак? Отвори. О, не! Опа! Добре, ще ги поръся така. Тази комбинация е най-вкусната. Добре, скъпа, изяшко. Колко вкусно! Много интересен, поничка. И е смешно. Ще го пробвам. Много е вкусно. Толкова красиво. Харесва ми. Точно каквото трябва. А тези? Толкова просто. Хряк. Мисля, че ще пробвам следващия. Вау, това са дъгави понички. Уха е толкова добре. Всички понички се оказват добри, приятелю. Кои да избера? Разбира се, тези. Много съм щастлив. Как се отваря това? Искам паста. Приготви ми я. Това е като вряща вода. Така, приготвих най-вкусната паста. Това е почти всичко. Какво имам тук? Вероятно е горещо. Ръка. Ето тук. Сега ще ми помогнеш да разбера дали водата е завряла. Бадай! Съм, че е заврял. Съвет. Изгорен ли си? Не. Беше много горещо. Така че водата е готова. Какво ще правиш? Мисля сам да си направя пастата. О, цял съм в брашно. Но няма проблем. Даже е малко забавно. Това е по-добре. Ще сложа брашното на дъска. А сега ще направя истинска ръчно изработена паста. Не забравяйте да добавите яйца, сол. Сега ще меся това тесто. Не е лесно, разбира се, но ще бъде много вкусно. Ще направя най-необикновената паста. Ще направя индивидуални парчета и, разбира се, ще добавя нещо допълнително. Ще добавя боички. Това е. Ще имам паста във всички цветове на дъгата. Най-красивата лилава паста. Сега ще оформя едно парче. Ще имам няколко такива. А сега ще ги нарежа на малки парченца и, разбира се, ще използвам ренде. Това ще им придаде форма. Пастата отива в тигана. Ти си толкова добра! Какво умно момиче! Така, моите макарони са почти готови. Вероятно, ще трябва да добавиш малко кетчуп. О, не виждам нищо. Очилата ми. О, дали все пак е кетчуп или не кетчуп? Трябва да изседим още. Бабо, нека ти помогна. Трябва да го отворим. Дръж го. Мисля, че съм целия омазан с кетчуп. Да, определено е кетчуп. Трябва да сме по-внимателни. Не се смей. Направих си пастата. Опа, всъщност, по-добре е така. Вече е готово. Сега в чинията. Явно нещо липсва. Не може ли? Прекалено много. Сега ще направим тази паста по-красива. Трябва ми мастило от сепия. Черното не е чувано досега. Ще направя пастата си страхотна. О, каква черна, мрачна, красива паста. Ето какво й трябва. Единственото, което й липсва, е червено. Добавям малко кетчуп. Ще го изсипя отгоре. Толкова хубава, човече. Ще бъда дори по-добър с леда. Какво е това? Тя е както винаги. Взех си такава паста като дъга. И искам само да я изям. Опитай, Джил. Това е странно ястие. Трябва да го опиташ, но честно казано, не искам. Не изглежда вкусно. Отвратително е. И искам тази паста. Тази е вкусна. Бих искал да изям тази паста. О, това е което ми трябва. Толкова е красива. Обожавам го. Това е победителят.
Ура! Ето го! Победих ви! Искаш ли го? Трябва да бъдеш. Трябва да се подготвим. Искам напитка! Вкусна и сладка! А ти готов ли си? Готов съм! Какво има? О, разбрах. Трябва ли да започна? Добре. Добре. Ще взема много красиви, но кисели бомбони. Те ще ми помогнат да осъществя идеята си. Така че аз Поставете ги в стените. ще има пастроцветно чудо. Взех ги, защото са толкова красиви. О, свършиха! Добре. Средния на място и ще ги сложа във урната. Ще бъде необходимо да ги затопля малко. Това е. А сега е време да охладя ястието си. Ще го извадя от формата. Какво прекрасно присъствие. Да, това? прекрасно. Това беше доста кисело. Сега ще взема M&M's и разбира се ще ги сортирам по цвят. Така ще бъде още по-красиво. Колко е вкусно! Ще добавя M&M's в напитката и разбира се ще я напълня с спрайт. Какъв вкусен коктейл! Ще бъде още по-вкусно с сметана. Много е готино. С захарни пръчици ще бъде вкусно и красиво. И китайски чаи. Това е нещо невероятно. Ще направя на внучката си много здравословен коктейл от целина. Ще взема цялата. Мисля, че мога да го направя. О, хайде! Отвратително. Не ти Тя ли вероятно. харесва? Най-здравословният ми коктейл за внучката ми е готов. Красив и с толкова много витамини. Пролетна целина край. Добавете отгоре с една лъжичка. Много е студено. Не. Не. Ръка, чаша. Ще взема подходяща чаша и, разбира се, ще намажа с ягодов сироп. Какво да налея тук? Може би ще бъде спрайт. Разбира се, ще добавя боята и ще разбъркам всичко с ламата от ориз. Ръце, помогнете. Добре. О, пак ме изплаши! Уенсди, махни го! Хент, побързай. Много благодаря, Хент. Сметаната е точно както трябва. Това е много подобно на мозъци, но за най-добър ефект ще излея червен сироп и ще сложа око и паяк отгоре. Вкусно е. Перфектно. Всеки има различни зъби. Питай моя! Колко красиво! Ще пробвам този коктейл. О, много е хубав и вкусен. А този? Дори няма да опитам този. Ще пробвам това. Колко вкусно! Мога ли да му добавя чаша? Но напитката е много вкусна. Това е победителят. Ще си взема още една. Ура! Пак спечелих. Толкова съм доволен. Какво е този път? Сега искам такава салата с крекери. Няма проблем. Разбира се. Здрасти, кокшип. Ще взема решетъчните листа и ще се уверя да ги накъсам. Какво ми предлагаш? Благодаря, но не играй така повече. Имам нужда от тези зелени листа. Те са толкова здравословни и вкусни. Ще бъде чудесна салата, а това е чудесно месо. То също трябва да се нареже на парчета точно за салата. Сега ще го подредя добре. Приготвям салата Цезар. Затова ще ми трябват малко домати. Все още няма достатъчно крекери. Крекерите са това, което ти трябва за такава чудесна салата. Още малко сирене за пълния вкус. Много чудесно. Аз съм готова сега. А ти? И съм в центъра на всичко. Ще използвам такива форми за глинени съдове. Ще изрежа пръсти от краставици, репички и чушки.
Да, толкова е красиво. И ще ги сложа на пръчки. Ще си направя салата шишче. Обожавам. Точно така. Колко красиво! Ура! По-добре да не те питам. Колко забавно! Сега ще направя букет. Стана прекрасен, вкусен букет салата, а ароматът... Изобщо Забавно. не е лошо. Червената чушка е точно както трябва. Ще я нарежа Трябва да сега. премахнеш. Семената и сложете стабилно. Да, така. И... Ще нарежа краставицата на резени. Обичам приятно. И ще направя много красиво смешно лице, което хапе. Може би. Прекрасно сложете салатните чудовища върху чиния. Имам всичко готово. Ура! Толкова много храна! Пръчки! Интересна салата! Честно казано, не е много вкусна. Какво друго да ям? Какви са тези изпражнения? Какво е това черно нещо, а? Това е маслина! Вкусът е отвратителен! Каква салата е това? Цял живот за един! Аз съм страхотен готвач! Колко много сладолед с мармалад! Ти имаш много, а аз получих само един. Мисля, че Мило беше разстроен. Мисля, че моята шега ще я развесели. Надявам се, че няма да й се струва прекалено жестока. Може да е смешно с фрукта, но все още е много вкусно. Добре! Но мисля, че е невероятно смешно. Мило, виж какво направих. Ох, боли. Човече! Вече не съществува. О, Боже! Не искам Какво правите? Ще се задуша така. Мела, накара Джули да страда. Тя не може да диша. Съжалявам! О, вкусно. Това е вкусно. Идвам от... Има чорап! Защо не мога да устоя? След луд номер, яденето на вкусен мармалад е точно това, от което имам нужда. Тепта! Съгласен съм. И аз искам всичките си лакомства. А колко са големи очите ми, Алекс! Ще изям очите ти сам. Какво още? Мога да се справя с моята купчина лакомства. Защо не споделиш с мен? Благодаря. Тогава ми дай от вафлата, моля. Момичета, дори не се опитвайте. Няма да ви дам нищо. Какво става? Виждам твърде добре. Защо всички имат толкова много момичета, а аз имам само една приятелка? Надявам се поне да е много близка. Аз не съм буклук. Не можеш ли да ме изхвърлиш? Какво чакаш? Какво има? Държиш се като малко момиче. Имам идея как да разделя шоколадовия блок на няколко парчета. Сигурно ще се заема да го направя. Надявам се Алекс да не плаче пак. Вземи го, Твикс! Не ми трябва сирене. Винаги е за шоколадовото барче. Това е вкусно. Сладък нос. О, Боже мой! Най-вкусните перуки, които съм опитвал. Дойде моят ред да те ударя. С тази чиния, с гумата. Сега можем да започнем всичко. Добре. Много е добре. Но нещо липсва. Не знам какво ти е. Светофарите на Жаклин! Аз не съм
Всичко лети в Лицето моето... ми, Кели, не знам. Аз съм била ядъл. Комбинационист, чопър устата, Твикс и истински чопър овладян. Благодаря. Не искам да ми свърши шоколадът. Благодаря. Какво гледаш? Алекс, можем и ние да започнем да ядем. Току-що ми хрумна страхотна идея. Разбира се, да загребваме илюзиите си, но това е скучно. Много по-яко е да построим огромна кола от тях. Нутелата би била чудесно свързващо средство. Вау, Алекс! Не знаехме, че можеш да извършиш такава работа. Разбира се, мога да правя и повече от това. Надявам се тази работа да постави някакъв рекорд. Наистина искам всички да Но знаят е вкусна! По-добре да я изядем. О, съжалявам. Какво правиш? Защо кулата се клати? Ще я разрушиш? Горе главата. Алекс, съжаляваме. Просто шоколадите са вкусни. Няма проблем, каската ме измъчваше. Жалко за колата. Леле, има цяла планина от чипс. А аз И имам то е, един много малък чип. Не мога дори да го погледна с радост. Почти е готово. Това може да се направи само с ръчно летящо стъкло. Ще се видим тогава. Тази проба изглежда много апетитна. Мисля, че получих много вкусен екземпляр. Трябва да го тестваме емпирично. Вкусно! И също така много малко. Алекс, твой ред. Най-накрая, тъкмо на време, за да огладнея много. Кой затвори кораба така? Никой не може дори да ги отвори по този начин. Без допълнителна помощ не можеш да го направиш. Сега е различно. Сега ще ти покажа майсторски клас и ще научиш как се ядат чипсове. Ени! О, да! Чипса буквално е като дрога. Това е Мой много... ред е да ям това вкусно нещо. Вкусна! Боли! Съжалявам, но няма какво да направя. Чиповете са твърде... Ура! Добре. Толкова е болезнено. Чао! И шлемът ми ме Едва спасява. усещам ударите. О, знам как можем да чуем тези ръка, този ефтин домакински. С машина! Вкусно е, но... Наистина е трудно. Добре. Какво странно семе получих. Леле! Вкусът му е просто отвратителен. Чао! Мисля, че знам какво да направя с него. Ако посадя семе и се грижа за него, то ще се превърне в нещо много вкусно. Ти съдиш, а ние страдаме. Спри да чакаш. Ще се науча да трябва да го чакам да... Какво? О, какво чакаш? Имаш време да се разправяш с броколите си. Само като ги видя ми става зле. Все едно имам котка в устата. В устата ми. Мирише ужасно. Просто ми трябва нещо за пиене. Стой там. Просто ми трябва вода, за да полея семето. Какво? О, хора, нещо става. Тресе се. Надявам се да е безопасно. Ха-ха, Джули си отгледа свой собствен броколи. Да, това е доста реколта. Сега ще трябва да го ядеш. О, Боже! О, не! Как беше? Беше ли вкусно? Не! Не! Отвратително!
И все още ми харесва. Бела, сега е твой ред. Не искам да ям цял куп броколи. И да го махна. Виж, там е Мики Маус. Къде? Колко сте наивни хора! Сега трябва да се отървем от всички броколи. Какво? Спри! Ти мислиш, че си на... Ще хвана всичките ти броколи само за теб. И ето всичко, което изхвърлихте. Приятели! Приятелите не се предават, така че добър апетит! Какво интересно видео! Какво ще се случи сега? Вау, трябва да направим това! Това е толкова готино! Хайде! О, тя пак слуша музиката си! И 1 и 2! Хей! Ах, какво искаш? О, дай го тук! Така, какво ни трябва? Кока-колата е тук! Остава да обуем обувките си и съм готов. Чакай малко. Ето. Да, сега сме готови. Хайде, най-накрая сме в парка. Извади всички съставки. Ето, Кока-кола и... Още малко. О, трябва да го опитам. Колко е вкусно. Хей, какво правиш? Остави малко. И всъщност, дай го тук. И така. Как беше? И... Бягаш ли? Чудя се какво ще се случи. О, това е толкова яко! Нека да проверим бутилката! Вау, направихме го! Какво друго има? Какво? Защо слага яйца върху сол? Какво? Не падат ли? Виж, определено трябва да опитаме това. Какво чакаме? Хайде, да плуваме. Ела тук. Пада. Смешен си. Трябва първо да сложим сол. Ето, сега не пада. Виж. Тогава! Хвани го! Хванах го! Какво друго е нужно? Сол отгоре, ще поръся още! А сега, супер трик! Внимателно! Вау! Шокиран съм! Ще сложа още малко. Целия съм в сол. О, не! О, какво е това? Не! О, не, яйцата! О, това е яйчна атака! Това е буквално ужасно! О, толкова е готино да караш този ховерборд! О, падам! О, какво има тук? Спри това! Виж какво имам! Направиха невероятно голям маршмелоу в микровълновата! Можеш ли да си представиш? Можем да нахраним целия град! Не, това не е вярно. Няма да стане така. Хайде, виж, имаме цял пакет маршмелоу. Ще изям едно. Не, няма да ти дам. Ще ги изядеш всичките. Виж, сложихме го в микровълновата. И така, какво става тук? Да, разбира се, нищо не се случва. Не, виж, увеличава се. Да, прав си, наистина. А сега... О, не, боли толкова много! Разбирам какво искаш да направиш, така че нека изпържим този маршмелоу. Толкова е готино, сега всичко се разтича. Толкова е готино, това е огромен маршмелоу. Какво е това? Това не е пръчка, това е просто супер копие. Добре, нека го опитаме. Толкова е вкусно и сладко и сочно. Да, беше страхотно. Страхотно? Какво? Какво правят? Значи, те просто видяха бомбоните. Вау, правят мехурчета. Не, това не е истинско. О, кракът ми. Ще полетя нагоре. О, те са толкова вкусни!
вкусни! Защо дойде пак? Виж какво правят! Правят истински балони, а това бомбонче е мое! Имаме токсични бомбони. Ще изям малко. Какво? Това е толкова кисело! Какво не е наред с лицето ти? Невероятно е. Изглежда, че мина. Виж какво имам. Подредих бомбоните красиво. И нека опитаме да направим този експеримент. Така, почти ги разтопих. Получи се разтопено цвете. И сега ще го взема и виж. Вау, наистина имам готини балончета! Те са карамелени балончета, толкова са красиви и вкусни, искам да изям всичко. Въпреки, че не, те са твърде кисели. И аз искам да опитам. Не работи! И така, какво има тук? Взимат киндер яйце, слагат маршмелоу вътре и... Да, невероятно вкусно е. Такова питие трябва спешно да се опита. Но не го оцелих. Запиши си! О, вярно! Какво правиш тук? Кучето свири на пиано. Това е страхотно. Но само виж какво съм измислил. Имам предвид какво те са измислили. Няма такова нещо. Аз съм звезда. Ела тук, виж какво имам, готина играчка от Kinder. А сега ще вземем яйцата Kinder Surprise. Вау! О, толкова е смешно. Той може да лети. Играй с играчката за сега, а аз ще се заема с работа. Така, нуждаем се от маршмелоу. Вече направих всичко, виж как се получи. И няма да ми трябва такава чаша. Това е моят размер. Сега, млякото, но не се отваря. Толкова е трудно да се отвори мляко. Можеш ли да ми помогнеш? Моля? О, няма проблем. Аз съм силен мъж, ще отворя всичко сега. Какво е това? Защо не мога да го направя? О, не! Цялото мляко е върху мен сега! Защо съм толкова нещастен? Не искам да съм мокър! Така че, нека налеем малко мляко. Виж, наистина се получи, киндърът се разтвори и сега можем да пием този чудесен млечен шейк. И какво правят тук? Пишат върху банан? И какъв е смисълът? О, вау! Надписът се появи. Аз съм суперзвезда. О, не! Какво става тук? Кой е убит? Не знам. Какво ми донесе пак? О, все още ме сърби в ушите. Хайде да го направим. Семила клечка за зъбе. Разбера съела? Защо не падат? Какво е това? Опа, направих бъркотия. Колко съм непохватен. Нека вземем банан и да направим надпис с клечки за зъби. Да видим какво ще стане. О, виж надписите! Много е готино! О, имам страхотна идея! Има едно момиче в училище, харесвам Бритни. Тя е красива! Толкова я обичам, но как да й кажа за това? Ще го напиша на банан! О, само ако всичко се получи! Виж, имам подарък за теб! Hey, what? Какво пише тук? Той ме обича. Това е любов. Толкова съм щастлива. Какво са измислили пак в този тикток? Наливат Кока-кола върху хартия. Шегуват ли се с мен? Вау! Хартията остана непокътната, но няма надпис. Виж какво става тук. Виждал ли си това? Вау, това трябва да се опита. О, спри, хайде. Значи, взимаме Кока-кола и какъв вид ролка хартия ще вземе тя? Тази. О, разбирам те. Добре, бързо ще поправим голямата ти грешка за добра. И така. Изливаме го и избърсваме. Да, виж това. Силата на маркера на учителя. Добре, ние сме в кухнята. Нека проверим какво ни трябва. Изчакай, приятелю. Готово.
Ти го направи! Браво! И така, какво имаме тук? О, това е толкова готино! Изглежда невероятно лесно! Ще бъде готово преди баба да се прибере! Вече си намерих форма за яйца. А ти, може ли и аз да имам една от тези? Разбира се, трябват ти $5 и ще ти я дам. О, откъде да взема такива пари? Точно така, имам касичка. О, мисля, че вътре трябва да има нещо. Но как да го извадя? О, хайде, къде е монетата? О, чакай! О, вау! Какво е това? Това диня ли е? Изглежда като голямо яйце. Определено ще го използвам. Ще го взема? Нанси, виж. Какво? Беше под масата? Не мога да повярвам. Нека проверя сам. Хайде. Какво? Няма Дини. Но има монета. Хайде. Трябва да го отворя. Добре. Хайя. О, това беше напрегнато. Британи, ще те заболи главата. Ето ти монетата. Можеш да я използваш, за да го отрежеш. Чудесно. Благодаря. Наистина проработи. Сега го разрязвам на 2 половини. Не мисля, че ще ми трябва вътрешността на динята. О, нека я изядем. Толкова е вкусна. О, да, сестро, това е вкусно. Обожавам диня. Нашите форми са готови. Нека направим огромно шоколадово яйце. Сега ни трябва шоколад. О, има толкова много от него. Ах, не лъжех, когато казах, че има много. Виж това! Ще имаме розово яйце. Вкусно! О, да! Слагаме го в тенджера. О, това е наистина добро. Добре, още една шепа. Хей, къде е шоколадът? О, човече! Нямам достатъчно за голямо яйце. Британи изяде всичко. Тогава знам какво да направя. Ще взема още шоколад наведнъж с прахосмукачката. Това определено... О, устните ми! О, те са толкова големи! Това е забавно. Добре, обратно към шоколада. Мисля, че това ще ми е достатъчно. Да отидем на масата. Сега трябва да сложим всичко в тенджерата. О, чудесно! Страхотно! Але това ще използвам тази запалка, за да разтопя шоколада безопасно. О, кажи ми, че това е шега. Виж, тук има толкова много шоколад. Тук баба го крие всичко. Определено достатъчно за мен. Перфектно! Още и още. Сега слагаме чайника и чакаме да заври. Готово! Можем да излеем всичко в контейнера за шоколад. Така мога да разтопя цялата тази купчина шоколад за 0 време. Хей, моето Уи не работи толкова бързо. Добре, трябва да изчакаш малко, докато започна да изливам шоколад. Трябва да го проверя. О, толкова е вкусно! Перфектна консистенция. Изливаме едната половина на динята с повече шоколад. Разнесете го с четка. О, това беше трудно, но го направих. О, имам още една половина. Трябва да я покрия и с шоколад. Мисля, че имам достатъчно. Добре. Нанси, трябва да побързаш. Това е толкова хитро! Ще използвам тези котлони и ще стане супер бързо! Отне няколко секунди и е готово. Сега трябва да излеем всичко в моята перфектна форма. Изливаме малко и го разпределяме по цялата форма. Перфектно! Сега трябва да го сложим в хладилника, за да стегне. О, тук е много студено. Нека го оставим и да изчакаме. Трябва да е готово! Трябва да го проверя. Направихме шоколадови яйца!
Да продължим. Ще трябва да измислим какво да сложим вътре. Какво е любимото ми нещо? Точно така, M&M's. Но първо трябва да съединим двете форми в едно цяло яйце. Готово! Сега да вземем колата или всъщност капака и да изрежем дупка в него. Добре! Време е за M&M's. Толкова е вкусно! Невероятно! Искам да бъде като дъга отвътре, затова ще разделя бомбоните по цвят. Добре, първи слой. Само погледни това. Затваряме го и трябва да полираме яйцето. Чудесно! Блести толкова ярко, перфектно. Вау, това е много светлина. Май прекалих, но е страхотно. Справи се чудесно, сестричке, а сега е мой ред. Нека съединим двете половини заедно с малко останал шоколад. Мисля, че ще бъде перфектно. Сега е време да изрежа дупка. Ще го направя с бурмашина. Надявам се всичко да се получи. Ура! Получи се! Правим още една малка дупка отдолу, за да поставим крана. Няма да имам само яйца, ще имам охладител за шоколадов сироп. Сега е време да го налеем. Готово! Нека го затворим. Сега трябва да увием всичко в фолио от Киндер. В началото е просто обикновено фолио, но изчакайте за малко. Отцветяване. Перфектно! Всичко е готово. Вау! Стана страхотно! А сега е време за дегустация! Аз ще опитам първи! Шоколадовият сироп е наистина добър! Толкова е вкусен! Нанси, искаш ли да опиташ? Вау! Невероятно вкусно! Удивително! Сега да щупя моето яйце. Имам точното бухалце. Ухуху! Това е много бомбони. Вкусно! Бритни, да ядем! Чакай! Измислих страхотна идея. Ще опитам твоя шоколад с моя сироп. Ще го украся с бомбони и... Вау! Това е фантастично! Не мога да спра да ям! Уху! О, хей! Ето го кранчето! И някакви опаковки не ни трябват. Нужна ни е шоколадовата част. О, определено имаме! Виж това! Това е шапка! О, не! Баба се прибра и вие, момичета, сте в беда. О, не! Какво се случи тук? О, не! Казах ти да не се занимаваш. Сега трябва да почистиш кухнята. Бързо, бързо! Събери всичко! О, вие сте невероятни! 1, 2, 3. Отворете, момичета! Вау! Имам пица тук. И аз, но замразена. Не това. Вау! Това златна премиум пица ли е? Вау! По-добре да я опитам сега. Какво има върху нея? Някакви черупки. И като какво е това? Не, благодаря. По-добре да се отърва от тях. Вляк! По-добре е малко така. О, момичета. Съжалявам. Добре, ще опитам. Малко е странно и конецът е безвкусен, а сиренето е толкова миризливо. Нека опитаме хората. Добре, това е... Всъщност е добре. Да, чудесно. Останалото отива в буклука. Просто ще ям трохите, ще направя сандвич от тях и ще го изям.
това е добро. Свърших. Ваш ред, момичета. Добре. О, това е любимата ми пеперони. Вау! Разтегливото сирене. Толкова е вкусно! Няма да ям кората, за да се побере повече плънка. Вкусно! Обичам пица. Искам всичко наведнъж. Ще го сложа като сандвич. И без кора. Ани, можеше просто да попиташ? Моята 4-етажна пица ме чака сега. Вау! Някак си се побира. Това е. Твой ред е, Крис. Тази тухла, как да я ям? Не. Заповядайте, момичета. Чакай, нуждая се от готвач. Чудесно! Направи нещо по въпроса. Веднага, госпожице. Моят супер грил ще я стопли за 0 време. Вау! Какво мислиш? Готово ли е? Чудесно! Нека опитаме това, твоята храна за бедните. Ще я нарежа на парчета. Няма да ям като пещерен човек. Какво извращение? Защо се смеете, момичета? Това е извращение. Не. Спри! Искам да съм първи. Вау! Само макарони? Защо не? Ще ги опитам. Всъщност нещо липсва. Бинго! Точно така! Кетчупът ще оправи всичко! Още и още! Крис, ти не разбираш нищо! Сега ще сложа още на вилицата си! Да, това е, което ти трябва! Нереално вкусно е! Искам още! Какво гледаш? Отвори своето! Добре, какво е това? Здрасти! Какво мислиш, Нанси? Какво? Това е ястие от ресторант, а аз имам малко нудли в чаша. Какво правиш, Ани? Не си достойна за тази паста. Измисли идея. Хей, Ани, нека ти платя и ще разменим храната. Хей, оле-мале. Добро момиче. Най-накрая ястие достойно за мен. Всички изглеждат щастливи. Докато момичетата са разсеяни, мисля, че мога да взема парите за себе си. Никой не видя нищо. Сега ще започна. Не, аз ще го направя. Не, момичета, аз ще започна. Какво? Какво? Какви са тези неща всъщност? Как се прави? Дай ми го тук! Ще ти покажа. Отваряш пакета и сипваш го в кипяща вода. Тогава трябва да го разбъркаш и кафето е готово. Вуаля! Какво? Кафе? Това кафе ли е? Изглежда отвратително. Вкусът е дори по-лош. Спрете да се смеете, момичета! Това е отвратителна слуш! Имам идея. Какво има там? Какво? Някак си го изпих. Отвратително. Свят! Аз съм следващата. Старбъкс кафе? Чудесно! Толкова вкусно. Махам капака. Колко сметана има? Защо свърши толкова бързо? Хайде, Ани! Добре. Вау, това е комплект. Захар! Обичам захар! Ура! Добре. Каква голяма салфетка! Само за носа ми. Ани, имаш нещо, което виси там. Наистина дълга сопъл.
О, не! Какво е? О, апчих! Уф, каква глупост! Изглежда, че е кафе! Уха, е вкусно! Ще го опитам! Не, страхотно кафе! Това е, което ти трябва! На какво се смееш? Зъбите ми! Добре, че има вода за изплакване. Така по-добре ли е? Хей, момичета, хайде да го вземем. Вау, какъв огромен бургер! Ще го изям сега! Някакъв малък бургер! Най-накрая, това е, което обичам. Да, Нанси, можеш да пробиваш. Какъв е този шум? Ани, ще ядеш като диво животно. Това би било срамота. Хайде, толкова е вкусно! Опа! Какво става? По-добре яш. Дори не прилича на бургер. От какво ще бъде направено това изобщо? Идея. Кетчуп и горчица ще оправят всичко. Сега го покрий с хлебче и можеш да го ядеш. Не е зле. Сосовете могат да спасят всяко ястие. Мисля, че просто стана по-отвратително, приятелю. Знам. Сервитьор, благодаря. Сега се махай. Не е възможно да се яде бургер без ръкавици. Ела при мама, Пепче. О, да, това разбирам като истинска храна. Завиждай, мълчалева. О, стомахът ми е възхитен. Толкова е вкусно! Ще махна соса от устните си. Свалям ръкавиците. Да, момичета, дори ви съжалявам. Ще гладувам ли? Страхотно! О, поничка от магазина. Обожавам ги! Вкусно! Да видим! Момичета, това е просто фантастично! Какво гледаш? Какво? Какво? Не. Точно така. О, обикновен поничка. Не е страшно. Сервитьор, нуждая се от приборите си. Здравей! Добре. Ще отрежа малко парче. Не искам да се омазня като прасе. Чиста. Добре. Вау, много е вкусно. Не ме интересуват маниерите. Искам да го изям веднага. Страхотно. Съжалявам, момичета, но това беше наслада. Каквото и да кажеш, Крис. Вау, това е златен поничка. Това е от което имаш нужда. О, да! Това е много по-вкусно от всичко, което някога съм опитвал. Какъв невероятен вкус! Това е истинско удоволствие! Уй! Лили, можеш ли да го отвориш първа? Вау! Това е сочен диня! Отвори го и ти вида! Разбира се! Имам чай с диня! Вау! Време е да го изядем! Виж какво направих, вида! Плашиш ли ме, Лили? Мисля, че нарязах всичко перфектно. Благодаря. Какво не е наред? Нека да погледнем. Колко вкусно, Лили, яде динята ти! Мога да се шегувам се! Страна. Толкова е хубаво! О, гадост! Напълно е подивяла с този диня. Лили, ти си истинска пориска. Моля те. Вау! Фин! Твоя диня не е толкова проста, колкото изглежда на пръв поглед. Може би имам най-добрата диня в света. О! Това е страхотни вкусоти! Искам да изям всичко! Нека опитам това! Мечтаеш, няма да получиш нищо! Това е моята диня! О, не, отлетяхме! Ах, падна точно върху мен! Имам страхотен динен шлем. Дай ми парче от това. О, добре!
Отвори го, Вида! Какво? Това е динамит! Защо ми го хвърли, Вида? Вземи си го обратно! О, какво направи? О, мирише толкова хубаво! О, това е шоколад! Много е добре! О, добре! Имате късмет! Искам да изям всичко! До последната хапка! Ох! Ох! Благодаря. Тази вечер е шоколадов диамант! Провери. Нека да започнем с един проводник! Разбираш ли? О, не! Помогни ми! Да изгорим динамита с блясъка му! Това е! И го скри под масата! Мисля, че трябва да изчакаме с това. Да, предполагам, че изглеждам фут. Какво мислиш, че ни очаква този път? Каква е тази усмивка? Имаш ли пипер? Махни това, Лили! Ще повърна! Най-накрая се отървахме от него. Колко е гадно! Какво изражение имаш, Лили? Да видим какво имам аз. Това също ли е? Да го подушим по-отблизо. Но, уха е добре. Да опитаме пипера. О, да! Иска ми се да хапна. Тета, може ли да взема парче, моля? Няма начин, продължавай да мечтаеш. Мисля, че знам как да направя този видеоурок. О, това е толкова вкусно! Хей! Помогни ми! Беше по-лесно, отколкото си мислех. Сега вкусотията е моя. Да започнем. Какво е това? Странно! Има само един начин да разберем какво има вътре. Да, нека го отворим. Термометъра! Чудя се. Наистина е, което означава, че е. Да, имам шоколадови вкусотийки. Ура! Това е толкова вкусно. О, ядливе торбички. Супер! Какво ще правя с моя термометър? Ау! Толкова е вкусно. Не мога да спра. О, Боже мой! Защо си толкова късметлия? О, това е дори по-вкусно. Здравей! Така ми е писнало. О, супер добро! Какво прави? О, дори котенца! M&M's! Харесва ми! И кутията! И тя е за ядене, нали? О, това е толкова добро! О, вкусно! Не мога да се сдържа да не се смея. Виж! Дали ще го яде вкъщи? Какво? Ела в училище. Това беше толкова добре. Какво става с кожата ми? Добре, сега моята медицинска кутия ще влезе в употреба. Нека измерим по-добре температурата. Трябва да я слушаме. Мисля, че имаме диагноза. Око на рачок. Да го направим. Ще имаме нужда от нашата специална превръзка. Да, това е. А сега ще имаме нужда от нашите специални лепенки. Това е. Благодаря. Страхотно. Благодаря, Лили. Добре дошъл. Накрая, ето ни. Супер! Какво става с сушито? Това е. Започвам. Потопи го в соса и го сложи направо в твоето... Страхотно! Уста? Толкова е хубаво. Толкова е вкусно. Хей, Лили, виж? Защо си като мен? Добре, ще отида да взема
сушито си? Страхотно. О, това е толкова вкусно! И аз, момиче. Какво? Дай ми суши и шоколад! Мента. О, да! Наслади се! О, противно е за гледане. Искам шоколад. О, има муасаби чай. Почти го забравих. Това е доста добро. Но някои неща... Значи първи съм. Вау, има нещо огромно. Просто Питай, има раздели. храната на боговете. Буквално това си ти, така че... Добре, хубаво. О, реклама! Хей, Фара! Внимавай къде хвърляш! Ох, боли всъщност. Добре, време е за великата битка! Дръж се, Фара! Нападам те! Искаш ли да... Получи го! Вземи го, Лили! Толкова лесно се отказвам. Ти го поиска, получи го. Не можем да победим! Предадохме се! И пилето ти е добро! Между другото, имам ядлива кошница! Това е толкова вкусно! Харесва ми! Да! Много интересни предизвикателства. Днес е рожденият ден на Фред и момичетата са се постарали много. Те донесоха торта, украса, всичко, за да се усети празнично настроение от всички. Те не могат да бъдат по-щастливи и да помогнат на своя приятел да празнува, а Фред се чувства изключително благодарен, че има приятели като Хейли и Рейчел. Време е да се разреже тортата, най-добрата част, ако питате мен, и след това да се сподели с гостите му. Вау, това са изключително малки парчета. Фред, какво става? Рейчел и Хейли са в шок, че се държиш по този начин и са готови да ти върнат. Искаш тортата само за себе си? Няма проблем, тя е изцяло твоя. Все пак е доста вкусно, нали? И този малък урок ни прехвърли в предизвикателство. Какво ще бъде този път, питате? Хейли получи карта, която казва малка хапка, Фред средна, а Рейчел голяма. И това означава, че всеки от тях ще яде порция храна с този размер. Първи кръг – лимони. Това ще бъде горчиво-сладко. Хейли, късметлийка, ще трябва да страда само малко. Добре. Фред, как се чувстваш относно средната си хапка? Човече, това трябва да е кисело. Да, Рейчел, време е да блеснеш, момиче. Вярваме в теб и в това впечатляващо представяне, което току-що показа. Това са рундовете, които ни карат да обичаме предизвикателствата. Какво ще бъде този път? Рейчел е понижена до малка, Фред гледа към голяма и не може да бъде по-щастлив от това. А Хейли, знаеш ли какво остава за теб? О, хот-дога, бе, вкусно! Рейчел взема малка дама проба от своето ястие. Добре направено.
Хейли, твой ред е, приятелко. Тази нормална хапка беше достатъчна, за да възбуди апетита и... Добре, голямо момче, всичко е твое. Няма нужда от формалности за Фред. Страхотно. Хейли, виждаме какво правиш там. Позволено ли е това? Жалко, че не се сетих за това първи. Вече сме на следващия кръг и все още не е ясно кое е по-добре, голяма или малка хапка. Фред, разбъркай ги и ги раздай. Хейли получава най-голямата порция. Фред, някъде по средата, и Рейчел, най-малкото количество. Нашето трио има право да е нервно. О, чушки! Хейли се паникьосва, а Фред е точно до нея. Рейчел, също недоволна, трябва да е благодарна, че трябва само да отхапе върха. Всичко наред ли е? Изглежда така, но може би има висока толерантност. Добре. Ред смело захапва чушката си и отново, явно те не са толкова люти, колкото тези момчета се страхуваха. Почакай малко, ето го, знак за малко люти вина. Хейли, готова или не? Ти можеш, миличка, но това ще изгори езика ти, добре? Работата е там, че семената са най-люти и колкото по-голяма е хапката, толкова повече семена получаваш. Обадете се на пожарната. Хейли, гори! След този рунд, нервите на всички са малко опънати. Дали този път ще бъде дори по-зле? Не. Рейчел, средно. Фред малък фул и Хейли отново ще вземе голямата хапка. Тя е ужасена от това какво може да означава това. Няма време като настоящето, вдигни този капак. Та-да! Вау! Сладоледена торта! Момичетата са на седмото небе, особено след като по-рано останаха без торта. А Фред, каквото повикало, такова се обадило, човече. Опитай се да не се разочароваш твърде много. По време на предизвикателствата нещата се обръщат много бързо. Лъжиците готови? Старт! Това официално е гадно. Само една малка лъжичка. Беше толкова малка, че едва успях да усетя вкуса на сладоледа. Мой ред! Много благодаря. Просто божествено. О, да, сега, когато вие двамата сте готови, ще взема това. Всичко това е мое. Вкусно. Боли ме зъбите. Защо не се отпуснеш и не си починеш, Хейли? Аз ще поема от тук. Ето за това говоря. И все пак е моят рожден ден, така че без оплаквания. Пълна скорост напред към следващия кръг и следващото ястие. Не е ли това просто най-доброто предизвикателство? Хейли, надявам се, че си разбъркала добре картите. Тези тримата летят високо и вече не се страхуват от нищо. Така че Фред, големи усмивки и големи хапки, Рейчел идва на второ място, а Хейли готова за малка хапка от нещо. Това нещо е ябълка. Озряла, сочна, червена ябълка. Хейли, знаеш правилата. Една малка хапка и не повече. Остави плода, госпожице. Рейчел може да си позволи малко повече. Трябва да обичаш този хрупкав звук, който прави една добра ябълка. Вкусно. Сега Фред се надява да изяде половината нещо само с една хапка. Внимавай, човече, иначе ще си изместиш челюстта. Ох, нещо определено изпука, но Фред не се отказва и веднага се върна към това. Успокой се, човече, има още толкова много, така че запази силите си и следвай правилата като всички останали. Тези момчета са развълнувани и справо. Нещата стават все по-интересни с времето и напрежението е на върха. Рейчел малко, да или не? Фред, средно, няма оплаквания. И Хейли, голямо. Голямото разкритие.
Сурово месо? О, боже, това е неочаквано. Можеш ли да си представиш нещо по-лошо? Със сигурност не мога. Това трябва да е шега, нали? Имам предвид, нашата група не е група пещерни хора, но изглежда, че е време вие тримата да се върнете назад и да опитате. Фред се захваща направо за работа. Това е трудно за гледане, но изглежда, че той взе малко и все още е жив, така че ура не може да е било вкусно. Рейчъл, разгледай го колкото искаш, няма да стане по-добро. И ето я, тръгва си. Можеш ли да я виниш, че избяга? А сега, Хейли, време е за голямата хапка. Това е всичко за теб. Хайде тогава, опитваш се да кажеш, че отказваш. Тогава, ето какво те очаква през останалата част от деня. Нито една хапка храна, никакви чипсове, никакъв шоколад и определено никаква пица. Не идвай да ни се оплакваш. Знаеш за какво се записваш. Мръщи се колкото искаш, Хейли. Това си е твоя вина. Поне другите двама са щастливи. Ако не спазваш правилата, трябва да понесеш наказанието. Съжалявам, такъв е животът. А това е финалът, където ще разберем кой има късмет на своя страна. Хейли, пак ли? Може да е добре. Фред, едно мъничко хапване отново. Може да е добре. А Рейчъл? Щастлива среда! Фред, обърни тази намръщена физиономия. Господин Локомия искаше да бъде този, който ще завърши с голяма хапка. Вкусно. Рейчъл, признай си, чакаш това през цялото време. Тези сандвичи изглеждат невероятно. Средно голяма хапка просто не е достатъчна. Хейли живее на висока нога в момента. Яш колкото можеш, момиче, дамите са толкова щастливи, колкото могат да бъдат. Фред е решил да се възползва от ситуацията и продължава да нарушава правилата. Нищо ли не научи днес? Започнахме с това, че оставяш на момичетата само най-малките хапки и така ли ще завърши също? Какво мислиш за предизвикателството за рождения си ден? Не е лош начин да прекараш деня, нали? Вкусните! Искам аз да отворя чинията първи. Леле, това резени диня ли са? Изглеждат наистина сочни. Мила, отвори го сега. Никак. Това са живи червеи. Жули, виж, бръмчат. Това изглежда наистина гадно. Не разбирам как можеш да го сложиш в устата. И аз, но предполагам, че ще трябва да разбера сега. Не, няма да рискувам. Добър апетит. Хапни го, Мила. Много си мила, Джули. Какъв ужас! Мисля, че това ще бъде най-лошото нещо, което съм ял някога. Може би шоколадът ще го направи малко по-добро. Но силно се съмнявам. Но няма изход. Ще го опитам. Най-лошото нещо, което направих на езика си. Това е толкова смешно. Ти си като малко парче диня. Добре, няма да се разсейвам. Трябва скоро да опитам моята сочна диня. Сигурен съм, че шоколадът ще бъде чудесно допълнение към този вкусен деликатес. Дори и цветовете се съчетават много добре. О, боже мой, колко е сладко! Нямам думи да изразя удоволствието. Невъзможно е да се спре. Да, ти си нападател. Това е сигурно. Опитай и диня, покрита с шоколад. Моля те, дай ми едно парче, защото имаш две. Благодаря, Джули. Шегувах се. Ето ти го. И още едно. Да не си изгубила ума си, всичко ще го изям сама. Невероятно вкусно е. Защо да го деля? Но ти си ми приятел. Мислех, че не можеш да отделиш нищо за мен, но явно ще трябва да ям червей. Както казват, не можеш да избягаш от съдбата си. Толкова са отвратителни. Все още ги чувам. Джули! Виж! Нещо става! Вау! Мисля, че червеите ми са станали напълно шоколадови. Ще ги опитам. Вау! Това е страхотно! Това е истинска торта. Получих невероятен прилив на енергия. Какво правиш, Мила? Ям червей! Аз съм вече на първо място. Людмила. Мисля, че е авокадо. Толкова е красиво. Наистина ми харесва. Хайде сега, Жели. Хапка земя. Никакъв случай. Не е годно за ядене. Може би има уловка? О, Жели ще яде земя. Честна. О, боже мой. Не се справя много добре. Това е отвратително. Не знаех, че земята е горчива. По-добре започвай, Мила. Добре, какво ще кажем? Имам гениална идея.
Трябва да разрежем авокадото на половинки. Така ще бъде по-лесно да сложим повече шоколад вътре. О, напълно забравих да махна костилката. Чакай, Дафне, чакай малко. Точно така. Можеш да го опиташ. Бях прав. Много по-лесно е да се яде шоколад. Виж целият този шоколадов желе. Нямам търпение да го опитам. Ще взема по-голяма лъжица. Това беше точно. Сега да загреба цялата пулпа и шоколада и да ги напълня наведнъж. Изглежда двусмислено. Не съм разочарован. О, доста е добре. Не се страхувах на празно. Мисля, че има много странен вкус. Джули, имам идея. Можеш да сложиш повече шоколад в кората на плода. Това е гениално. Защо не го осъзнах веднага? О, то е толкова вкусно. Дори по-добро от авокадото. Този път имах наистина късмет. Хайде. Добре за теб. Окей, но какво ще стане с мен? Не искам да опитам портокала. Не мисля, че шоколада ще помогне. Сега ще разберем, макар че за мен няма какво да правя. Изглежда страшно. О, карта на съкровище! И това е само троха от бисквитка. Надявам се, че ще го направи по-лесно. Хайде, страх ме е. О, ще си затворя очите и ще копая. Ох, земята е ужасна. Имам мръсотия в зъбите ми. Леле, костилка от авокадо. Не мога да повярвам, че не се сетих за това по-рано, Волев. Ще го посадя в земята и ще расте вкусни плодове. Ще видиш. Основното е да поливаш почвата правилно с шоколад. Вярвам в идеята си. Трябва да проработи, защото полагам толкова усилия. Не съм сигурен, че планът ти ще проработи. Всичко изглежда много странно. Спокойно, Тото. Какво става? Изчерпах си. Все пак успя? Уха! Дърво! Расте направо на дланта ми. Не мога да повярвам на очите си. Това изобщо възможно ли е? Както виждаш, да. Ключът е никога да не се отказваш. И тогава всичко се получава. Виж колко сладки са тези шоколадови авокадо. Иска ми се да ги опитам. Чувствай се зле, не го прави. мила. Ще ти дам пътуване, защото... Тази вода идва от твоя лък. Нямаше да имаме вода без него. О, благодаря! Вкусно! Беше мой ред първи да изкрещя. Вау! Близалка! Хайде да влезем вътре! Прилича на люта чушка. Каква неочаквана изненада! Какво е? Вау! Изглежда като сладък бог! Много готино! Ще го опитам. Хубаво е! Хареса ми! Мисля, че ако добавиш шоколад, ще бъде още по-добро. Обаче, какво друго? Трябва да го проверим, особено след като имам възможност да го направя. Сигурен съм, че няма да останете разочаровани. Аз също не мисля така. О, всичките съставки са смесени в тавата. Сместа стана много по-гъста. Харесва ми. Ура! Вкусът вече е по-богат. Чудесно! Талгона се разпространява толкова приятно на езика ми. Това е блаженство. Иска ми се да мога да го опитам сам. Предполагам, че ще трябва да ям този близалка от коледуване. А самият карамел е вкусен. Да тръгваме. Ако бях на твое място, Джули, нямаше да се увличам толкова. Може да завърши зле. Не ми казвай какво да правя, Милър. Мога сам да го разбера. А шоколадовия близалка е просто бомбон. Изобщо изяде ли го? О, не! Забрави ли за пиперките? Устата ми гори. Ще запали огън. Нуждая се от вода веднага. Къде си, Джули? Никога не ме слушаш. Сега трябва да те спася. Дръж се. Ще изгасим огъня с шоколад. Хайде, отвори си устата. Какво правиш, мила? Може би не трябва. Не, продължи. Това ме кара да се чувствам по-добре. Държиш телефона правилно. Вече не си в пламъци. О, благодаря. Спечелих! Опитай се да познаеш кой ще спечели този път. Искаш ли? Добре, тогава. Отварям го сега. Не може да бъде. Това е хлебарка. Защо винаги аз получавам насекоми? Страх ме е от тях. Дори ме е страх да ги докосна. Защо си този цвят ми? Няма нищо смешно в това! По-добре си изяш кифлите, вместо да ги ближеш наоколо! Напълно съм съгласен с теб. Просто трябва да поръсите веждите с шоколад и да притиснете правилно. Страхувам се, че наистина не ми се иска да дойда. Но въпреки това наводнението все още си струва риск. Какви смесени плънки? Просто не ми хареса. И
Осъзнавам, че е вкусно. Няма смисъл да се въздържам сега. Време е за добра храна. Прецели с шоколадова глазура и сега това е една от любимите ми храни. Дори не мога да си представя какъв е вкусът. Дори не опитвай. Такава уютна храна няма да разбереш, така или иначе. Ау, ти го изяде с голям апетит. Това е добър знак. Ще призная, че не бих възразил, ако беше паднало. Жалко, че порцията беше толкова малка. Сега е твой ред, Ноа. Защо ми напомни? Ще умра тук навън. Вземи пръчката. Може би това ще ти улесни. Не мисля така, но все пак благодаря. Трябва да се съберем и да го направим скоро, преди виновникът да изчезне някъде. Хайде, бебче, влез под шоколадовия душ. Трябва да се съберем и да го покрием, за да не виждаме нищо. Много ме е страх. Едва мога да движа ръцете си. Направих го! Взех си хапка. Само секунда! Не е толкова отвратително, колкото очаквах. Сериозно ли говориш? Само като го погледна ми става лошо. Не сте на този епизод с предизвикателства. Изглежда, че нашата Джесика е абсолютно гладна, до степен в която всички диети и ограничения са забравени. Тя е отчаяна да сложи нещо в стомаха си, за да не припадне от глад, но хладилникът е празен и шкафовете са празни. Какво може да се направи, за да се успокои ръмженето и къркоренето на стомаха й? Изглежда, че Ашли и Рейчъл също са готови за хапване или може би за повече от хапка. Но какво да поръчат? Не съм сигурен дали всички тези снимки на вкусна храна помагат или пречат на ситуацията тук. Толкова много за избор. Но Джесика си спомни за тайния си запас. Нещо сладко, за да я задържи. Добра находка, Джес! Съжалявам, момичета, всеки за себе си, когато си гладен. И хоп! Точно така! Готвачката Кира се появи, за да спаси деня. Изненадите те първо започват за вас. Дами, да започваме ли? Всяка от вас ще трябва да изпълни задача след жребия и не очаквайте да са лесни. Ще разберем какво сте готови да направите за храна, така че отворете папките си. Изглежда, че Джесика трябва да отхяпе, Рейчъл получава пропуск, а Ашли трябва да оближе нещо. И ето първото ви ястие. Риба с бита сметана. Вкусно за коремчето. Не бих докоснал това и с 10 метров прът. Повече за вас, момчета, Ашли, както винаги смела, се захваща. Но не съм сигурен, че ще го задържи. Но хей, това се брои за първи опит. Твой ред е, Джес. Хапни голяма хапка или остани гладна. Изборът е твой. Не, добре, спри. Не можем да позволим това да се случи. И рибата се превърна в парче броколи. Не е лоша размяна. Поне не мирише. Рунд 2. Да видим кой какво ще прави този път и да погледнем в какво поне един от вас ще забие зъби. Може да е по-зле, нали? Добре, Джесика ще пропусне този рунд. Рейчъл подготви зъбите си. И Ашли отново да започваме гладни дами. Ашли, знаем, че си смела и наистина няма от какво да се страхуваш, когато облизваш яйчена черупка. Рейчъл имаше късмет в първия рунд. Но сега ще видим от какво си направена. Не! Хайде! Хрупкаво. Вау, това е меко казано по-малко апетитно. Добре, че беше Рейчъл, а не ние. Браво, Рейч! Можете ли да усетите напрежението? Какво очаква нашите прекрасни дами в третия рунд? Хайде, стигнете го и погледнете вече. Коя ще бъде смелата? Котешка храна! Готвач Кира, ти си по-лоша от безмилостна, безразлична столова лелка. Но правилата са правила и играта трябва да се играе. Изберете си задачи всички. Джесика ще трябва да оближе това котешко лакомство. Рейчъл трябва да вземе пълна уста. И Ашли, поне. Арли, благодари на щастливите си звезди. Добре, Джес. Ти си първа. Събери се и приключи с твоя ред. Не. Кой знае, може да се окаже, че не е толкова зле. Добре се справяш. Просто си повтаряй, че по-късно за награда можеш да хапнеш нещо вкусно, като торта, например. Какъв е този шум? Сирена ли е? Какво става? Разбирам! Рейчъл ще бъде наказана за отказа си да участва. Малко мозъчно разбъркване за теб, госпожице. Как се чувстваш там?
съставка. Да не губим време и да започнем веднага. Виждам, че всички сте нетърпеливи да започнете четвърти кръг. Погледнете още веднъж, за да намерите следващото си ястие. Добре, това е супер странно и не съм напълно сигурен какво точно е това. Гумено е. Желе? За съжаление не. О, това е чиния с луз, която да опитате. Добре, Джес, ти си в безопасност. Рейчъл ще трябва да отхапе, а Ашли има обичайната си задача отново. Няма връщане назад сега, приятели. Ашли, влез в ролята на котка и го оближи. Хей, ще оцелееш ли? Вероятно не е толкова зле след всичко останало, което трябваше да направиш. О, не! Успех! И може би довиждане, Рейчъл! Никога няма да те забравим! Ужасно! Колко гадно! Но ти го направи. Впечатляващо! О, добре! Вдигнете капака и това е кексче. Най-накрая. Момичета, имате нещо, за което да се радвате. Нека разберем кой е победителят филешка вечеря. Добре, Джес, разбъркай ги и ги раздай. Джесика взема тортата. Рейчъл ще остане гладна. А Ашли, както винаги, скъпа. Ашли, остави ми поне малко, добре? Изглежда, че този път Ашли се раздава напълно. Ако можеше, тя може би щеше да изхвърли цялото лакомство и тавата заедно с него. Нещо не е наред. Люто ли е? О, не! Ти даде на Джесика преднина какво да избягва там. Тя трябва да отхапе голяма хапка и след това да я преглътне. Но след като подозрителната глазура е изчезнала, Джесика остава само с вкусната торта и нищо повече. Не е ли хубаво? На тази щастлива нотка, нека продължим напред. С всяка следваща рунда всичко става по-страшно и стресиращо. Нали, момичета? Какво ви очаква този път? Нека първо да подредим вашите задачи. Нищо, оближи, отхапи. Чакай, пак торта. Това не може да е истина. Хайде, Джес, вече имаше своя ред за лакомство. Сега остави другите две да се насладят на нещо. Давай, Рейч, оближи преди някой друг да го направи. И сега тортата е цялата моя. Хей, това изобщо не е честно. Твоята задача беше само да оближеш. О, изглежда, че е твърде късно. Няма спиране сега. Когато си гладен, приятелството и правилата често могат да бъдат оставени на страна. За разлика от дори най-малките трохи от това парче торта. Вкусно? Слава Богу за това. Какво мислите, че ще бъде този път? Лакомство или пакост? Какво? Кактус? Това няма да е лесно като последния път. Добре, дами, знаете какво следва? Мислиш, че смяната на папките отново ще те спаси? Не бъдете такива страхливци! Ашли най-накрая се измъкна от това. Джесика избра да ближе, а Рейчъл се оказа с най-трудната задача. О, не! Джес, ти си първа! Как го правиш това, Джес? Не те ли боли ужасно? Няма начин. Почакай малко, измамнице. Езикът ти. Добър ход, госпожице. Можеш да отидеш с този номер в цирка, ако искаш. Ще кажем, че се брои. Рейчъл, време е да се изправиш и да се отвориш. Събери се и ни покажи от какво си направена. Спри! Това е просто игра в крайна сметка. Ето награда за твоята смелост. Сега вижте какво се случва. И от тук можем спокойно да предположим, че ще става само по-зле. Добър апетит на всички. Внимавайте там. Нашият главен готвач има нещо и за всички, които гледат у дома, не забравяйте да се абонирате. Вкусно! Време е за връчването на медалите и ръкостискането с всички звезди на нашето шоу. Добра работа на всички! Насладете се на вашите огърлици от бисквитки, но не прекалено бързо. Запазете ги за когато отново огладнеете.
Рейчел, добра работа! Въпреки, че пропусна едно предизвикателство. Да, чудесно. Знам, че си доста горда от себе си и искаш да държиш главата си високо, но направи ни услуга и се наведи малко аш. Благодаря. Дами, справихте се. Тестовете официално приключиха. Доста добри предизвикателства, нали? Кой е готов да започне отново? Всички Обичам пилето на KFC. Съгласен съм! Особено когато вашия съпруг! И виж кофата, която взех! Твоята блед не е в сравнение! Но да, наистина имаш много пиле. О, може би поне моят ще танцува по-добре? Вкусно! Вау! Цялата тази отцветена панировка от KFC е наистина нещо. Боже, това трябва да е добър апетит. Толкова си гаден. О, съжалявам, но няма какво да направя. Твърде е вкусно. О, помощ! Някой да дойде тук. Така ти се пада? Не знаеш как да ядеш правилно. Вау! Почти се задавих. А ти дори не ми помогна. Какъв приятел! Чакай! Вземи го! Не, нараняваш ме. Алекс, ми даде такъв удар. Сам си виновен. Не ми помогна. Момчета, спрете да се карате. Оставете ме да ям на спокойствие. Вкусно. Нищо не е като подскачащо пиле. Мога да използвам още малко пиле. Надявам се, Кейси, да няма против. Против ли си да взема малко? О, имам усещането, че това ще бъде вкусно. Да! О, къде е последната хапка? Алекс, остани с мен! Онова, което заслужаваше нова шапка! А Много пилето смешно, е мое! Крипър. Най-накрая дойде моят ред. Ще се отърва от това малко пиле много бързо. О, Боже мой. Много ми харесва! Това е скорост. Тя тотално се побърква от толкова много храна. Може би поне мога да го открадна по-лесно. Остави това, крадецо! Това е моето пиле. Лили изглежда твърде нетърпелива да яде пилето, че дори заспива и не изглежда да вижда нищо около себе си. Добър начин да я контролираш. Най-накрая! Сега имам всички крила! О, това е добре! Здравей, дете! Боже! Лили, какво искаш? Донесе ли коста? Браво! Поздравления! Изядохте ли цялото ми пиле? Не ви ли е срам? Пилешки копелета! Крадци! Отвратително! Ядете ли червеи? Не. Те са толкова сладки и са вкусни. Вече ме е страх! Момичета, вие можете да ядете първи. Лили, ти започни. Надявам се да не повърна! Бинго! Абсолютно! Знам къде можем да намерим шоу! Дате! Какво прави върху мен? Помощ! Ако не можеш да го изядеш сам, ще трябва да ти помогна. Отвори широко уста. Еха! Готово е! Вкусно ли е? О! Не е това! Ейс! Твой ред е! Не се тревожи. Има още няколко. Ще ги изям всичките наведнъж. Това е най-добрата храна. Омлетът иска ли? Ах! Отвратително! Да, наистина е много, много добро. О, разтопено е! Вече ли? Може би ако беше вътре, щеше да е по-малко отвратително. Напълно! Виж само колко съм късметлия. Това е вида червей, които не бих отказал. Не! Какво направи? Какво изчадие? Щети. Не! Разбира се. Алекс току-що направи твоите уигълс
бяха толкова вкусни! Чипс? Яко! Добре, но защо всички имат едни и същи? Някакъв загадъчен глас. Да, едно парче е достатъчно за дълго време. Чипсът е много вкусен. Жалко, че толкова малко. Свърши. Мой ред. Нека видим колко получих. Какво? Къде са чипсовете? О, ето ги. Чакат ме. Точно на масата. Не разбираш нищо. Така мога да усетя всяка трохичка. Ах. О, почувствах облегчение. Време е да изям върха. О, човече. Всичко е въпрос на душа. Какво трябва да ям сега? Нямам нищо, което да те направи щастлив, но имам някои вкусни чипсове. Виж колко много са. Да, никога не съм мечтал, че ще бъда толкова късметлия. О, боже мой! Бих като била себе си. Алекс, дори не си го помисляй. Ще ги изям сам. От най-добрите. Да. Не знаех, че можеш да изядеш Примамване на всички малките! чипсове наведнъж. О! Гърлото ми е. Питай! Помощ! Ах! Вода? Дай вода! Какво ще кажеш за Благодаря! кола? Кола с изненада. Как е, вълкът? Какво направи? Сега съм напълно вътре! О, боже мой, това е! Тази молитва никога няма да остарее. Още шоколадов десерт! Лош късмет, имам още! Знаеш ли кой наистина имаше повече? Аз. Виж този куп. Но мога ли да съм първи? След това съм доста гладен. О, весела, красива! Имам предвид, че много от съдиите. Какво завърта? Трябва и да внимаваш повече, когато се храниш. Вкусно! Откъде станахте толкова мръсни? Много смешно. Какво чакаш? Лили, време е и ти да имаш хип-хоп. Гледай и научи как да се отървеш от обивките. Това е! Сега ще те науча как да ядеш правилно. С вилица и нож. Бързи! Коя памет? Памет, виждаш ли? Вау! Това е толкова вкусно! Дори не ми пука за чистотата! Искам да го изям всичко! Те ще изядат и нас. Може би сте забравили един шоколадов десерт. Ни си ръцете от мен! Не се чувствам добре. О, Събуди се. Алекс, моля те! Може ли малко? За какво крещиш? Свърших с яденето. Алекс, твой ред е да отидеш за киткат. Знам какво ще направя с тях. Ще построя Най-вкусните черупки, които някога сте виждали. Виж колко е красиво! Но това не е всичко. Вау! Толкова е високо тук. Но това няма да ме спре да имам най-голямата сграда от шоколад в света. Кейси, това е нашия шанс. Докато Алекс е горе, нека го направим. Аз съм на път да ще падна! Ако нямах каска, със сигурност щеше да я отнесе. Добър апетит на всички! На здраве!